Искате ли? Александър Язов, матрицата, дами и господа, вице-шампион за миналата година. Втори кръг на Рота DCB серии, първо место. Уникална битка между Кристиан Ангелов, участник в Speed Challenge, представител на Дрифт Клуб България. Втори, дами и господа, Али Шакрун! Аплодисменти! Трети поред, уважаеми приятели, от Димитровград, сърцето на Димитровград, човека с големите възможности, промяната на своя автомобил и своето каране, представи Иван Демирев! Отново представител на Софийската дрифт школа, човека с големия потенциал за волана, не само на дрифт, а и на всички видове спортни и автомобилни мероприятия. Представям ви с BMW E36 Ивайло Алексов! Време за малко Нисани. Харесваме ли марката Нисан? Дами и господа, човека с тежкия крак зад волана, винаги на десния педал.